Що? Що? Така! Защото може да го позволи. Ти какво си мислиш? А? Ти какво си мислиш? Тя е интересно като дига, бе. Интересно ли ти? Да. Че да. Искам да... Ами да го гледам после пак. Да. I believe I can fly. Искам да са птица, далеча, далеча. Или се баш, или малко. Само малко, а. Какво се предсняват? После в Facebook всичко. Това беше, ти какво мислиш? За без пари толкова, с повече трябва да сплащаш.